Много съм тъжен, че господин Стоименов го няма тук и исках да му пожелая, нали, да оздравява бързо и че го чакам, като е готов отново в клетката, на ринга, на улицата, където каже. На мен ми се обади после той, каза ми, че от влизане връзките му са скъсани. Аз му казах: братле, викам, че ходиш по улицата и си късаш връзките. Това как се случва, не знам. И така, после почна да влиза, пожелах му да е жив и здрав. Казах му, нали, защото сега аз си мисля, че лъжи, това е моето мнение, обаче реално всичко е възможно. Казах му да е жив и здрав, при което след това той каза: ма ти си мислиш, че те лъжа ли, мислиш, че ме е страх от тебе ли? Аз бях в шок направо и позатворих телефона, че не се занимаваш с него. Според мен това е едно комплексирано дете, което, значи, той първо се мазнеше на Божидар Иванов. Това е, според мен, в момента той е титуляра на 77 кг, стана приятел с него само и само за да може да не се бие с него. След това с Георги Валентинов почеше да му се мазне, такова, нали, викаш, който си мисли, че разбира, който залага за Митко Илиев да победи срещу Георги Валентинов, означава, че не разбира от ММА. При което след като го победих, почна на мен да ми се мазне, почна да ми харесва постове във Фейсбука, да ми пише постоянно, да излизаме. Това е характерно за дамите, да търсят внимание. Този човек не е боец, той е за кетча или там за нещо, за някакво реалити предаване. Той не е боец. Не знам защо всички в България го водят за топ ММАец. Никакъв боец не е той. Той е едно дете, което иска внимание, което иска да се говори за него и като стане въпрос, като стане време за екшън, се контузва. Как се случва? Това не знам. След консултация с доктор и Ямара се оказа, че аз имам след оперативен риск, който е доста рядко срещан, невропатия. Това е увреждане на нервите, което води до дисбаланс и дискомфорт на коляното. В смисъл, нямаш почти никаква ротация и движение. Така, аз съм подготвил медицински документи, подготвил съм Ямара, само че Митко Илиев каза, че това много лесно може, нали, да се изфабрикува и да се даде 200 лева, за да се направи. Значи те нямат нужда от това нещо. Сега, относно обидите, снощи получих обаждане от него в късен час. Имах пропуснато обаждане, върнах, беше ми така доста интересно и той реши да ми се извини за нещата, които каза тук в студиото, за това, че ме нарича в женски род, за това, че каза, че съм, какво беше там, болно момче и така нататък. Реши да ми се извини, каза: имам си проблеми вкъщи заради тия неща, които говоря. Баща ми каза да се извина, така. Имам го, понеже аз винаги боравя, нали, с доказателства и факти, за да няма някакви спекулации. Имам записано как, нали, ми се извинява. Държа да го покажа, защото сега много хора, нали, може да кажат: това не е така, той лъже и така нататък. Аз съм човек, който когато излезе някъде, винаги борави с доказателства и факти. Ето, показвам го. Не седи преди да идеш в студиото на Спортал. Защо не се сети тогава? Дойде, хвърли букета, усмяме за контузията, наричаше ме в женски род. Каза, че иска... Добре. Веднага ще отговоря. Тази година аз направих 3 мача с тебе, ще да ме и четвърти. Със сигурност, нали, ако ти си свикнал да си в медийното пространство, аз не съм, със сигурност някои неща мъже. Очаквах този мач с нетърпение. Както и аз. И така, на баща ми думите бяха следните: ай, представи само, че наистина да е контузено и в момента цяла България да го плюи. След като да му каза това нещо, аз също съм лош човек и ми каза: по принцип, ако си мърт, трябва да му звъниш и да го питаш как е. В момента това правя. Извиняваш ми се, аз приемам извинението, защото съм мъжкар, нали, до някъде, нали, мога да твърдя, че и той е такъв, все пак сме спортисти. Извинил си ми се, добре. Аз обаче, моите думи бяха следните: не може ти цял ден да ме обиждаш в медиите, да идваш тук, да фърляш цветя, да сееш лъжи, защото имаше доста лъжи казани, нали, сега това ще го продължа и в следващата тема ще влеземе. Не можеш ти цял ден да ме обиждаш навсякъде и накрая на деня да звънеш и да се отчеш да кажеш: ама аз да те питам как се извинявай. Добре, окей, аз му приемам извинението, защото сме спортисти, все пак и сме хора, идват в най-светлите християнски празници, не съм лош човек. Само че аз му казах: когато аз имам вражда с някой и когато не се харесвам с някой и вода вид война, ако мога така да го нарека, аз я вода до самия край и не се върта. Или ще сме съперници, или ще се уважаваме. И тук, нали, се появява този чат, в който аз го питам: противник няма ли да намерят? И той казва: ще се бия, ама за какво на неговата гала на тъпото лапе, нали? Обижда организаторите. Ето го чата. Ще се бия или на Fight да, Fest, Никола Поюков го обижда. Ще се бия, ама за какво на неговата гала на тъпото лапе. Заявявам открито и публично: не ме е страх. В момент, в който се оправя, ще седнем, ще говорим, ще се договорим и матч ще има.